Айде, Антония, давай. Той не може да излиза. Bueno, я съм бил на обрец. Антоне, Бягай ти там, бе! Бягай ти, бе! Антоне, засилка иска! Засилвай! Чак какъв сърцелен, да? Еми, това е Антон. Кой да е? Възможно е. Давай назад, не бой се. Шибот нема тук. Още не заход, още. Дай. Айде, готово. Не, той маневрира, ма. Снимай лентата! Айде, сега че това ще е. Бягай! Айде, давай, напред. Полна може да дай. Да прилюк там. Ами, мой, брате, давай. Браво! Браво, Точи! Браво! Справи! Дай нататък. Го викаш, го? Муцен витарник! От тук направо сервиза! Ама не е приюта! Голяма маса! Размърдай от този скраб!